Et toi, Rachel, pour les stages, t'as rempli le tableau? Ah non, j'ai pas rempli le tableau. По родните киноекрани можете да гледате новия филм на френската режисьорка Ребека Злотовски «Децата на другите». Рейчел е на 40 години, няма деца. Обича живота си такъв какъвто е. Учениците си в гимназията, приятелите, бившите си любовници и уроците по китара. Влюбвайки се в Али, тя се привързва силно и към Лейла, неговата 4-годишна дъщеря. Но да обичаш децата на другите понякога е рисковано. Режисьор на лентата, разпространявана от Бета Филм, е французойката Ребека Злотовски, а главните роли са поверени на актьорите Виржини Ефира и Рожди Зем, с които се срещнахме по време на 79-то издание на филмовия фестивал във Венеция. Je me sens piégé. Moi aussi, je suis piégé. Tu veux encore des enfants? Pas de problème, c'est quand tu veux, toi, des piégés. De quoi, toi? Pour moi, c'est trop tard. Представете филма «Децата на другите». Как решихте да засегнете тази толкова чувствителна и важна тема за желанието да бъдеш майка? C'est très simple. Беше лесно. Ако мога да направя кратко отклонение, връщайки се назад във времето, първоначалното ми желание беше да адаптирам роман, който прочетох и в който се говореше основно за мъжката сила и не толкова за силата на жените. Освен това, историята е вдъхновена и от личния ми живот. Преживяла съм нещо подобно. И така, в един момент си казах, че такива истории до момента не са екранизирани. Това е нещо, което е част от ежедневието ни и се случваше на хиляди хора около мен, а и по света. Правят се толкова много филми, в които се засяга темите за лъжата, за развода, за проблемите, като например «Кремър срещу Кремър» с Дъстин Хофман и Мерил Стрип. Съществуват филми за двойки, които се събират и отглеждат децата си от други връзки заедно. В някои дори преплитат и комедията. Но не съществуват филми, които да изследват как се чувства един доведен баща или, както е в моя случай, доведена майка. Мащехата. Една жена, която няма деца и която се намира в период, в който за нея това е може би последния момент да успее да забременее. И колкото повече го отлага, толкова по-трудно ще става. Освен всичко, тя е учител и е силно привързана към децата, което я измъчваше допълнително. Но това, което мнозина не са гледали и чели в книгите, е за онази жена, която е способна да приеме, както обикновено го наричат, чуждото дете, да се грижи за него, да го подкрепя и да е неотлъчно до него. Жена, която се посвещава изцяло на едно дете, което всъщност не е нейно, но тя го взима под крилото си. И как би понесла раздялата след това, ако евентуално и се наложи да си тръгне? Та това е, което ме вдъхнови да разкажа тази история. Оказа се, че това е тема, която не вълнуваше само мен, а всички останали от продукцията, а сигурна съм и много други хора по света. И точно в този момент осъзнах, че това е история, която трябва да разкажа на голям екран. Запитах се, защо тези хора винаги остават на заден план, защо никой не говори за тях. По този начин изградих образа на главната героиня и я поставих в центъра на разказа. И така, това се превърна в сценарий за филм. И това се превърна в проект филм. Смятате ли, че любовта може да повлияе на хората така, че да промени целия им живот? Любовта ли? Дали любовта промени хората за цял живот? Да, както се случва с героите ви във филма. Смятам, че да. Любовта влияе на всеки и определено променя световете ни. Знаем, за това има много филми и песни. Мисля, че когато срещнеш някого и изпиташ това силно чувство, то те кара да излезеш от кожата си, да откриеш себе си, действа като мотор, който те движи напред. И така, ако човекът от среща отвърне на чувствата, то ти си спасен. И започвате да се опознавате, да се преоткривате. Това се усеща много силно във филма. Когато героинята ми среща Рошти, тя изпитва нещо специално. А, ла-ла, легерте... Една лекота и в същото време сила, която прави живота и различен и помага както в работата, така и във всичко, с което се захване. Като една мощна енергия, която приижда. Но понякога нещата не потръгват и всичко това изчезва. Мъката от любовта е ужасна, но минава. Терибл, ми са пас.
А според вас, ти какво мислиш? Смятам, че любовта би могла да те преобрази изцяло, разбира се. Принципът това, че е да обичаш и да приемаш жената от среща, правейки компромиси без да изневеряваш на себе си. Това обаче е само принцип. Не казвам, че винаги се случва така. Просто принцип. Когато обаче обичаш и когато някой обича теб, винаги има нещо, което ти убягва. Нещо, което се променя и еволюира. Усещаш нещо различно. И отговорна за това е именно любовта. Освен това смятам, че дори когато настъпи момент за раздяла между двама души, все пак остава нещо складирано, някъде там, дълбоко. Чувства, които пазиш и които се надяваш да възкресиш отново. За момента, в който ще срещнеш нова потенциална любов, която да те преобрази отново. Така че да, вярвам, че любовта променя хората.